В любовта или обичаш силно, или не. Или изкачваш планината, дори без нозе, без очи, уморен от пътя, с последния дъх, или не. Или отиваш на край света, надбягал бурите и стихиите, надтичал вятъра, или не. Или жертвуваш всичко от себе си за него, до последната глътка въздух, или не. Или пазиш детето, непорочността в себе си, или не. Или не го нараняваш дори с мисъл и се бориш като войн, да се докоснеш и да се слееш с него, да оставиш да те преизпълни, или не. Или той пие от съвършенно чистия извор, който си стана, или не. Или се раждаш с таланта да обичаш силно, искрено, чисто, или не. Това не се купува, не се получава на сила, не се придобива и учи. Просто умееш да обичаш. С чисто сърце, забравила изцяло за себе си, ще те докосна. Ще изкача планината, дори и на лакти. Ще пресуша моретата. От раните си криле ще извая. Ще политна отвъд възможното, отвъд времето, там до теб, в кристално синьото на рай, за да се поклоня пред чистите ти нозе, да целуна ръката, която ме милваше, а после нека умра, ако ще и завинаги. Измежду всички ще те позная по аромата на рози.